кажем сега. Първо искам да започна с една благодарност към съда, защото с това решение той потвърждава едно съмнение, което ние имахме, едно опасение, един огромен страх, който за съжаление се осъществи. Нека да ви разкажа какво всъщност означава това решение на съда, защото вече чух грешни тълкувания. Първо, това решение по никакъв начин не означава, че се връща старата организация на движение. Съда не казва това. Съда казва само единствено да се спре изпълнението, т.е. потвърждава предишно решение на по-долна инстанция, да се спре изпълнението на организацията на движението. На практическите действия точно така. Няма, отново казвам, връщане на старата организация на движението. Големият проблем обаче, а казвам голям, защото той не касае Патриарх Тими, той не касае София, той касае цялата държава, са последствията от това решение на съда. На практика той казва, че при липса на генерален план за организация на движението, какъвто София няма от 2017 година, всички организации на движението са незаконни. Не само това, голяма част от българските градове нямат действащи генерални планове за организация на движение. Тоест, от пешеходна пътека до чисто нов булевард, без действащ генерален план за организация на движението, е незаконно спрямо това тълкуване на съда. Истината е, че това може да е една от най-големите бомби, които бяха заложени от предишното управление, която сега избухна, за съжаление, с последствия доста по-страшни, отколкото може би поставилите бомбата са си мислили. Защото, пак повтарям, това решение на съда на практика означава, че без действащ генерален план за организация на движение, какъвто София няма от 2017 година, всичко е незаконно. Навсякъде. Генералните планове за организация на движение се изработват със срок на действие от 5 години. Съответно и през 2017 и през 2022 година тези, които управляваха преди нас, са имали законовото задължение да изработят и приемат подобни планове. Това обаче не се случи. Ако се върна на Патриарха, обръщам внимание на следното. Дори някой да поиска да се върне старата организация на движението, нещо, което ние категорично не искаме, защото никой не е оспорвал целесъобразността на проекта. Така наречената стара организация на движението също е незаконна, защото тя беше въведена след построяването на третата линия на метрото, т.е. през 2019 година, а именно в ситуация на изтекъл генерален план за организация на движението. За наше огромно съжаление, може би едни предизборни упражнения, доведоха до тежки последствия за цялата държава и до абсолютно всички общини на територията на България. Нашият призив, сега господин Павлов, разбира се, ще разкаже за следващите стъпки, които предстоят, след като вече има окончателно потвърждение, че без генерален план за организация на движение, всяка една организация на движение е незаконна. Нашият призив обаче сега е и към кметовете и общинските съвети на всички общини в България. Започвайте процеса. Защото всеки в момента може да обжалва и да спира всякакви мерки за пътна безопасност и за развитие. Ето това е бомбата, която гръмна и тя отново повтаряме далеч по-всеобхватно от просто едни белоалеи или една бустера. Давам думата на господин Павлов, заместник кмет, за да разкаже следващата, какво да се разменим. За съжаление, наистина съдът остави новата организация на Патриарха недовършена. Ние все пак взехме мерки за това и сме подготвили временна организация за движение, която всъщност да допълни липсващите стоп линии, стрелки, инвалидните места, всичко, което не успяхме да довършим, за да може все пак да имаме тази цялост, да може да пуснем за това ритуалите, така че да не се да работят по тази нова организация. Но това, което е важно да се каже, че ние всъщност, знаеки, че това може да стане, тази мина може да гръмне, тази бомба може да гръмне, започваме все пак да подготвяме заданието за ново ГПЛД, така че всъщност да можем
да имаме такова, да не могат да се обжалват или ще пешеходна пътека, нова организация или каквото и да е друго. И за съжаление, наистина през 2017-2022 не е направена такава актуализация, не е направена нова ГПВД. И това, което съм донесъл тук, са няколко проекта, които всъщност 2023 на 2022 по абсолютно същата организация на движение, същата процедура, която няколко пъти обяснихме, е спазена с съгласуването и с всичко. И от това време, когато се случвали тези, са били изпълняни тези организации на движение, също не е имало ГПОД. Тук напомням, че след строежа на метрото, всъщност когато на булеварта трябва да има, когато всъщност се направиха тези големите бус паркинг места, по това време тази организация на движение, според това определение на съда, също е незаконна, тъй като и тогава, в този момент, 2020 е тогава, мисля, че на 2019-2020, също не е имало ГПОД. Така че ние това, което правим като община, и което и Борисбон казах, като призите започваме процедурата за изготвянето на ново ГПОД, така че да можем средът ни да продължи да се движи така, както искаме, а не да бъде спиран заради не знам, предизборни конфликти, не знам как да пише точно, което ще се случи. Така че това, което правим и нещо друго трябва да допълним. Да, нещо за горам сега. Колеги, аз тук ще говоря не само от името на Спаси София, но и от името на цялото управление, от ролята ми като заместник-председател на транспортна комисия. А и човек, който дълги години е следял организациите на движението като цяло транспортна тема в София. Понеже знам, че колегите от ГЕРБ веднага след нас ще дадат брифинг, най-важният въпрос, който трябва да бъде зададен е в 6-те години между 2017 година и 2023 година, когато те управляваха София в повече от мандат и половина през този период, защо даже не е направен опит да се направи задание за ГЕРБ, въпреки че имало време не само да се направи задание, да се изготви, да се приеме и да се приложи ГПОД. И въпреки, че намираме решението на съда за много проблематично, защото то отваря една каскада от други въпроси, както казаха и колегите, не само в София, искам отново да подчертая, че не можем да върнем даже старата организация на движение на Патриарх Тими, защото тя по същата логика на съда е незаконна. И ще се намери кой да я обжалва, даже да бъде върната, защото това е нова процедура, която дава право някой друг да жали от другата страна на барикадата обаче. Искам обаче да поставя въпроса при тези условия не как ще въведем в експлоатация новите улици, които ги строим в момента. Народен герой е пред отваряне, пред завършване. Народен герой в Овча купа. Как ще въведем ние в експлоатация нова постоянна организация на движението и улицата ще остане затворена години наред, докато не се изработи и приема ново ГПЛД или означава това. Или връщам се тази сутрин от среща в АПИ за околовръстния път на София, където се договорихме конкретни мерки за корекции и подобряване на движението по околовръстния път. Как ще ги въведем в експлоатация тези мерки, за които се договорихме? И това са казуси стотици само за тази година. Изобщо тук не говорим да дали става въпрос за бусленти или за велоалеи. Напротив, става въпрос за абсолютно всички компоненти за организация на движението. Ако трябва един нов знак да се сложи, това е незаконно тук нататък, според решението на съда. Така че много ще радвам, вместо една поредица от опорни точки и крилати фрази, от колегите от ГЕРБ, които дълги години, вие си спомняте, нямаха даже заместник кмет по транспорта, това място беше вакантно и доста ветровито, да ги питате защо тези хора не възложиха и не приеха ГПЛД 6 години. В подобна ситуация са и много други български градове, повечето от които, знаете, се управляват от ГЕРБ. Така че ние знаем какво следва тук нататък за конкретния проект Патриарх Ефтими. Имаме план Б, така че да го направим безопасен, да завършим започнатото. Но проблемът е много по-голям, много по-опасен и доста извън този политически конфликт за или против еднокилометрова велоалея, който, така да се каже, тресе необяснимо защо цяла България толкова години. Ще чуете вероятно и как ние не спазваме законите и как сме едни шарлатани.
Искам само да ви уверя, и тук заместник-кмета Павлов е донесъл доказателства, че е следвана абсолютно същата процедура, която са следвали всички предишни заместник-кмети от през последните години. Няма друга процедура по въвеждане на организация на движение. Но ако съдът казва, че ако няма ГПЛД, не може нищо да се пипне, това вече влизаме в изцяло нова хипотеза, от която няма да можем да се изкупаем всички общини в България в следващите 2-3 години. Въпросът беше колко от метростанциите са незаконни и аз по-скоро би го опустил какво всичко, което е правено от 2017-та насаме незаконно. По това определение на съда би трябвало, ако някой го е жалил през това време, защото да се окаже незаконно, както е този прецедент в момента с организация на движение. Така че той генералният план за организация на движение е абсолютно, представете си го като един огромен чертеж, в който има всички ленти за движение, всички знаци, всички спирки на градски транспорт и така нататък, ако трябва така да го обясня. Така че всичко, което е било правено, прието, изпълнено и така нататък, или ще бъде така, според това определение би трябвало да е незаконно. Аз веднага мога да дам пример. Булевард България беше ремонтиран 2000 България. Цялата булевард България беше ремонтирана и въведена нова организация на движението 2018 година. Това решение на съда предполага, че ние трябва да затворим булевард България и да се чудим дали да не въведем. Вот. Временно организация. Значи, генералният план за организация на движение е много голям документ. Всъщност това е, изисква години да се създаде. Също така, той е хубаво да стъпи, нали, на данни и така нататък, но искаме една бърза процедура сега да направим, така че да я ускорим колкото се може по-бързо, за да може да въведем така. Какъв период с нещо, което се прави, ще бъде законно? Ами когато вече има одобрен такъв, тъй като процедурата той се предлага от кмета на Столичния общински съвет, те го гласуват и така нататък. Цялата тази процедура плюс обществената поръчка, която е за изготвяне на такъв план, може би около 6 месеца, една година. Като минимум, казвам. Дали това следва, че не знаете, че строителството на промяната без такъв план е незаконно? Както казах няколко пъти, ние следваме процедурата, която е следвана всичките тези години. Тя няма друга, не е нещо да правим нещо по-различно. Ние следваме администрацията, която нали, по закона си е създава своя път да се приемат нови организации на движение, така че ние не сме правили нещо различно. Това е нов размер на проблема с това решение на съда, това е прецедент. Не е имало никога такъв прецедент. Да, вие сте знаели, че генералният план не сте го предвидили. Да, разбира се, той е общоизвестен факт. Той е най-важният документ. Това е като общ устройствен план в градоустройството, така в транспорта е ГПЛД. Да. И точно за това неговото изработване е дългосрочен проект и има много сериозна съгласувателна процедура в законите и в наредбите, която е поставена. Но никога не е било до сега, никъде в България, защото повечето общини нямат актуален ГПЛД, действащ. А както се приема за устройствените планове, че с изтичане на срока до влизане на сила в нов общ устройствен план и така нататък, важи сегашният, по тази логика до сега се е тълкувало, че и генералният план за организация на движение е в сила и важи. Но съда сега изцяло много нещо казва. И ако мога да допълня още нещо правно, всъщност съда е тълкувал част от националните наредби, визирам тази за пътищата отворени за обществено ползване, където всъщност са разписани процедурите. И в рамките на това тълкуване, члена и алинеята, които са били ползвани до сега, за да се оправдае изработването на организации на движението, въпреки факта, че няма актуален план за генерален план за съответната организация на движението, се да казва, че не може повече по този начин да бъде тълкуван. Затова отново подчетвъртваме, намираме се в безпрецедентна ситуация с тежки последици за общините в цялата държава. Защото голяма част от тях няма подобни актуални действащи генерални планове за организация на движението. И ще си позволя
една политическа бележка да направя. В качеството ми на политик 5 години на общински съветник в Общинския съвет е имал доста казуси и случаи, в които съм можел да се плъзна по линията на най-пиар угодното и да жертвам интереса на София и интереса на софиянци, за да си направя пиар, атакувайки управляващите от ГЕРБ тогава. Никога не съм си позволявал, защото винаги съм поставил на първо време интереса на София. И действия, които да, може да допринесат за няколко пресконференции, за гръмки заглавия и статуси във Фейсбук, но след това да доведат до тежки последици за града, никога не сме си позволявали да действам. Е, това, което сега се случи, е именно това. От желанието за краткосрочни политически дивиденти в предизборна ситуация, изпаднахме в дългосрочна криза на пътната безопасност и на организацията на движение в цялата държава. Държава с едни от най-ужасяващите данни за пътна безопасност и травматизъм по принцип. И отварям една скоба и кажем. Швеция, която е държавата шампион по пътна безопасност, там откъдето тръгва цялата инициатива Визия 0 за 0 жертви по пътищата, казва. Инфраструктурата не може да греши. Всеки човек може да сгреши, но инфраструктурата не може да греши, когато става въпрос за пътна безопасност. С това решение в момента инфраструктурата на България е поставена под въпрос. Тоест, това, което аз разбирам обаче, е, че през следващите месеци, година, докато няма такъв план, всяка една промяна в движението, която вие направите, ще бъде незаконна. И означава ли това, че вие няма да правите някакви промени в движението през следващите месеци, година, докато няма такъв. В момента анализираме какви са правните възможности с временни организации на движението, които обаче обръщам внимание, например, ще са с оранжева маркировка, т.е. не с бяла, има си специална наредба и за временните организации на движението и как те се изпълняват. Но истината е, че всички юристи и от общината и външни, които бяха консултанти по това дело, в момента казват, намираме се в безпрецедентна ситуация, няма съдебна практика по въпроса, няма до сега подобни казуси, т.е. изцяло сме в Теренковната, да. Как точно да се действа и по-скоро, може би, ще бъде на принципа, правим нещо, пак някакво обжалва и гледаме какво ще каже съд. И може ли какво ще се съвърши, че не само да обясните какво ще се случи с района на Патриарха, Витушка, Центъра, какво ще се случи краткосрочен план, какво ще направи за вие? Очакваме ли да отиде някой на нашия площа с земята? Не. А това, което се да казва, спира да се спре изпълнението на новата организация на движение. Така че ние до къде сме стигнали, както казах, има недовършени елементи. Ще ги довършим чрез временна организация изцяло, за да направим този участък безопасен, тъй като в момента той е недовършен. Знаете ли, са мостови линии, стоп линии и стрелки, което води до объркване. Това е, което ще направим в краткосрочен план. Много, че не е само. Да, временно. И на разлика между диспозитива на определението на съда и мотивите. В диспозитива, т.е. това, което съда се произнася, е да се спрат фактическите действия. Ние не чуваме. Това, което е за статива по-добре. Изгасете един от микрофоните. Изгасете един от микрофоните. Това, което съдът ни е задължил като задължение да се направи, е да се спрат извършване от тук нататък на действието, докъдето се е стигнало. Това е едната страна на нещата. Другата страна на нещата е съда в мотивите, какво е казал относно създаване на организация на движение без генерален план за организация на движението. Това, което ни е задължил съда, е да се спре до тук. От тук нататък се търси начин как без да се довършат тези действия, да има безопасни улици, безопасни алеи на Патриарха и Витушка. Чичко, те се върна, както е било. Благодаря. Благодаря.